И здравейте хора, в момента ще си говорим за Тиранозавър Рекс. Теорията за Тиранозавър Рекс никой не я очаква. И така, Тиранозавър Рекс са род влечуги от разред гущерово семейство. Тиранозавър Рекс е най-известният представител на рода. Тиранозавър Рекс открити са около 15 скелета на животното, които са запазени в различно състояние. Този динозавър бил считан за най-едрия, докато не е открил гигантозавър и Чакайте малко, че заби. Картахародозавър. Какво това? Така. Други членове на семейството са Албертрозавър, Алиорам, Алекстозавър, Дасплетозавър, Еотиран, Горгозавър, то го знам, Таралбазър. Какво е това? И така. Малко забих, съжалявам. Така. Тиранозавър и драконов динозавър. В щата Монтана в САЩ били открити кости на Тиранозавър Рекс и използвани и от им довело до разкриване на връзките на праисторическите същества с съвременните изследвания, напреднали в началото на 2008 година, включили вземане на ДНК от оставителите кръвоносни съдове, доказали, че динозаврите имат пряка връзка с птиците. И така беше всичко, скъпи приятели. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се, ударете subscribe бутона и камбанката, за да не получавате новите видеоклипове от мен, приятели. Чао!